Шуменската болница има спешна необходимост от лекари и медицински сестри, които да работят в COVID и другите отделения на болницата. В инфекциозно отделение са изградени 5 нови стаи с 10 легла, монтира се и нова кислородна инсталация като разширение на съществуващата. Старото кожно е преместено и в момента целият първи етаж с още 15 легла също се преустройва за лечение на пациенти с коронавирус, но специалистите не достигат. Затова алармира заместник директорът на лечебното заведение доктор Нетко Тодоров по време на заседание на Общинския кризисен штаб Срещата беше свикана заради увеличението на болните от COVID-19 в Общината. Кметът Любомир Христов призова да се спазват правилата за превенция и заяви, че щабът ще продължи да координира работата на институциите. Беше решено пенсионерските клубове да останат затворени. От Регионалното управление по образованието увериха, че при необходимост от преминаване на обучението в електронна среда, училищата ще предприемат необходимите действия. Щабът реши да зачасти Проверките за спазване на мерките. Нощните и увеселителните заведения ще бъдат регулярно проверявани и при системни нарушения ще бъдат налагани санкции.